Здравейте! Сега ще ви кажа това, за което много ме питаха, с каква рокля си на новогодишното парти, на което правиш представянето на новия цвят Мокамус за 2025 година, за тази година. Ами ето с какво съм, с това, което е моя цвят, моята муза за тази година, а именно тези нежни пастелни цветове. Първо това сако ви го показах няколко пъти с любимата ми комбинация от резеда, аквамарин и екрил. Късичко съм го сложила, имам го и в дълъг вариант, класически тип Шанел. Сега го нося като сако, защото е още хладно, но когато навън стане малко по-топличко, например март месец, спокойно с него мога да хода като връхно яке, защото е достатъчно топло и комфортно. Махам го, за да ви покажа тази красива рокля. Вижте я като цяло, тази момичешка визия, това нежно падане, това нежно мърдане, типично за купарината. Както знаете, много харесвам купарина. Това е вискозна купарина. Вижте я в комбинация от най-нежните цветове, които са резеда, оранжево, бледо-зелено. Просто самата поезия е вътре. Рязана в талията, с коланче, което специално обличаме в ателие за копчета и колани, с красив маншет с 3 перлени копчета, като истински, реално истински перли, и тази дължина около коляното, която много красиво седи с бутуш, както съм аз, но разбира се, че с ток и дори с спортна обувка също би седяла, защото тази момичешка дължина над коляното позволява да я носите и по-елегантно, и по-спортно. Тази рокля сега я нося с дебелото сако, както ви показах, но на пролет спокойно мога да изляза така или с тънко кожено яки, или с един шал. Така че това е рокля, която може да се носи през всеки сезон. Пак повтарям, купарина, и имаме няколко бройки, така че ако наистина ви харесва, побързайте!